Моята оставка вече е депозирана днес, както обещах. Това е последният министерски съвет, в който участвам. Дойдох да благодаря на всички колеги за тези 2 години, в които работихме много, постигнахме много по националните приоритети. Гордея се с това, което направихме. Символично е, че днес последната точка, която аз ще докладвам, е свързана с магистрала Струма. Още по-символично е, че Европейската комисия и Европейската инвестиционна банка също вчера, в последният момент, предостави окончателен вариант на апликационната форма на магистрала Марица за лот 1, 2 и 4. Какво означава това? Обещахме 3 магистрали, едната е построена, другите 2 се строят. Обещахме 3, но работим по 6, като и 4-та Струма е изцяло сглобена. Тя вече има работещ механизъм за финансиране, тя вече има строително разрешение, така че по договор в срок от 1 октомври старт и на този голям инфраструктурен проект на България. Гордея се, разбира се, и с начина, по който ускорихме еврофондовете, ги отключихме за българските региони, градове и икономика. Тръгвам с високо вдигната глава, поемам нова, още по-голяма мисия, функция. Ще се радвам много, но вече в друг формат да ви разкажа там какви са приоритетите и какво смятам да свърша. Заместник министър или министър ще поеме вашия пост? Към момента аз не участвам в тези дискусии, съвсем нормално е министър-председателя, както и вице-премиера Дянков, тъй като те носят отговорността в правителството, да вземат своето решение. Надявам се в следващите дни да бъде взето, може би още днеска, може би до няколко часа, но не участвам в този процес. Моите аргументи са казани още преди няколко дни. Разбира се, решението не е мое. Отговорихте на въпроса. Благодаря ви много. Хубав ден. Министър Плевнелиев, все пак не предложихте ли някой? Аз категорично през целия си живот съм се занимавал само с едно и ще продължа да го правя. Да давам аргументи, да търся решение и да си казвам открито мнението по тях. В този случай с моят наследник съм казал моите аргументи, предложил съм решение. Разбира се, крайната дума не е моя. По закон тя е на министър-председателя и на вице-премиера Дянков.